Дойдете, приемете светлина от незалязващата светлина и прославете Христа, възкръснал от мъртвите. Христос възкреси! Брати и сестри, и тази година в светия град Иерусалим засия благодатният огън, който убедително доказва и явно свидетелствува за неизследимото и преславно Христово възкресение. И тази година Божията милост ни удостои да празнуваме с празнуващите, да тържествуваме с тържествуващите, да се радваме с радващите се, да се поздравим с победния поздрав Христос възкресе, воистину възкресе. Свещените лъчи, засияли с Христовата светлина, казва свети Йоан Златоуст. Дългата и тъмна нощ изчезнала. Всичко е изпълнено с неизчерпаемата светлина. Великият Христос се яви по-светъл от слънцето. Настъпва дългият, вечен и неугасващ за нас, вярващите, светъл ден, таинствената Пасха, вечно живият паметник. Да се възрадват необятните небеса, да празнува и земята умита с божествената кръв, да празнува всяка човешка душа, възродена от възкресението. Изминаха много векове от Христовото възкресение, но този празник винаги остава празник на празниците, защото е божествен. Тържество на тържествата, защото е преславен. Победа на победите, защото е всесилен. Господ Иисус Христос е нашият изкупител и спасител. Той бе разпнат от състрадание към човека. Той умря от любов към човека, но възкръсна, за да спаси човека от тлението и смъртта. Бог е създал човека за нетление и го е направил образ на своето вечно битие. Ала по завист от дявола влезе в този свят смъртта. Затова победата над смъртта е най-великата победа. Най-превъзходното тържество и най-преславното чудо. Този ден е велик, защото поражда възхищение и преклонение. Този празник е свет пред нашия Господ. Не тъжете, защото радостта пред Господа е подкрепа за вас. Днес е празник на радостта, защото чрез кръста дойде радост за целия свят. Днес е празник на победата, понеже Христос Бог ни преведе от смърт към живот и от земята към небето. Днес празнуваме нова света Пасха. Пасха таинствена, Пасха всепочитана, Пасха велика, Пасха на верните, Пасха, която ни отваря райските двери, Пасха, която освещава верните. На този ден православните храмове са най-осветлени, затова блестят. Песнопенията най-възторжени, затова ликуваме. Богослужението най-величествено, затова се възхищаваме. Откъде идват тази радост и тържественост, това великолепие и славословие? Първият поздрав на възкръсналият Господ Исус Христос към светите мироносици е: радвайте се! Радвайте се искрено, живейте праведно,
вършете добри дела, простете всичко заради възкресението. И тогава няма да отивате в събранието на нечестивци, няма да стоите в пътя на грешници и няма да седите в сборището на развратители. Достойно ще празнуват всички, които чрез изповед, покаяние и светопричастие са очистили душите и сърцата си, които обичат православната църква и пазят православната си вяра, които възпитават децата си в Божия закон, за да бъдат утре добри християни, достойни патриоти и честни граждани на нашето Отечество, Република България. Ако не опазим морала днес, утре ще бъде късно. Ако не предотвратим противоречията в обществото сега, след това ще бъде невъзможно. Ако не искаме да има раздори, трябва да разпалим християнската си любов. Ако не престанем да клеветим, няма да има мир и спокойствие. Трудно е да бъдеш светлина, но е богоугодно. Лесно е да бъдеш тъмнина, но е гибел. Дарувай ни, Христе, напълно да се приобщим с Тебе в незалязващата светлина на Твоето царство. Сърдечно поздравявам всички свещенослужители, които обичат Господните двори, благоговейно служат при Светия олтар и съвестно вършат пастирските си задължения. Тези, които ревностно проповядват Словото Божие и чисти пристъпват през светата трапеза. Тези, които редовно се изповядват и смирено призовават своите пасоми към покаяние и изповед. Поздравявам монасите и монахините, които помнят и спазват монашеските си обети и смирено се молят за всички християни. Приветствам и всички служители при Светата Сливенска митрополия, църковнослужители и православни християни и моля възкръснали от мъртвите Исус Христос да ни даде сили за духовно и морално оцеляване, за душевно и телесно здраве. Нека Той, победителят на смъртта и дарителят на живота, да сподоби всички нас с чисти сърца да го славим. Амин. Христос воскресе, воистину воскресе. Амин.